с нощи се седенка кладеше. Песента е в размер 9/8. При нея има същата особеност. В инструменталната част на интродукцията орнаментите са различни в зависимост от орнаментите, които са в по време на песента. Ако забелязахте разликата, в другия пример съм поставил виртуален инструмент, който е различен от този, който е в момента, в случая това е пиано. Орнаментите, които са изписани за изпълнение на пиано, звучат по един начин. Ако виртуалният инструмент е, например, цигулка или флейта, ще звучи също различно, което дори при виртуалните инструменти има значение какъв е видът инструмент. Орнаментите като мордент, трилер се използват в четвъртия дял, където е тривременната група, за да се подчертае. Много кратко, премерено. А сега ще ви пусна изпълнението на самия Кайчо Камено в бавно темпо, за да чуете при него как се получава орнаментирането. С нощи и вечер край порти седенка се кладеше. С нощи и вечер край порти седенка се кладеше. Седенка се кладеше от нови ергени. Седенка се кладеше от нови ергени. При него, освен на мордентите, които се чуват, има и хълцане, има и други ефекти, които подчертават първо ритмиката, подчертават фразата. Даже на някои места може да звучат и като изкуствено поставени, просто такъв си му е бил маниера на изпълнение, затова е наречен маниерен певец.